Агредо – семена и биостимулатори на световно ниво. Така българските фермери разпознават фирмата, която представя висококачествени семена, мека и твърда пшеница, ечемик и рапица на КВС Момонт, заедно с продуктите за преодоляване на стреса и ограничаване влиянието на неблагоприятните фактори по време на вегетация на културите от Даймса. Агредо работи за вашата промяна с активни решения. Това е мотивацията на екипът от професионалисти, с който се срещнахме на Агра 2018. На тази годишното издание на Агра ние представяме отново най-важната част от нашето портфолио, а това са семената пшеница и ечемик и зимна маслодайна рапица, които са селекция на известната селекционна компания КВС Момон, която е характерна с най-подходящите си възможни сортове житни култури за условията на България. И като втора част от нашото портфолио, това са биостимулаторите, които са производство на испанската фирма Даймса. Като много ценни са комплекта и групата продукти, които съдържат всъщност висококачествени аминокиселини, а също така и висококачествени фитохормони. Като за тях ще имам възможност да коментира нашия нов колега, който е от 3 месеца в част от нашата компания. Или това е търговският директор на Агредо, Явор Параланов. Семената са изключително ценни и изключително важни за всеки един земеделец. Много важен е избора на подходящите семена пшеница и ечемик, защото тези две култури представляват една трета от всички площи, които се сеят в България. И ние сме горди с това, че можем да представим пълната гама от пшеница, която е необходима за българския пазар, или това са висококачествени хлебни пшеници, висококачествени фуражно-хлебни пшеници с много висока степен на устойчивост на полягане, на ниски температури, на основни заболявания. Като първата група от най-устойчивите на полягане и на болести пшеници, това са пшениците басмати, калисол, солехио, които показаха последните 3 години изключително висок потенциал. Басмати е мека пшеница, която е средно късна, с изключително устойчивост на полягане, изключително устойчивост на болести, и това е нашата препоръка и за биопроизводителите на пшеница, защото притежава идеална комплексна устойчивост на най-важните заболявания при пшеницата. Солехио е изключително високо добивен сорт, който има и много добри хлебопекарни качества, като е с много високо съдържание на фитоалексини, които са всъщност основният двигател за устойчивост на заболявания при житните култури. При безоселестите пшеници предлагаме два сорта пшеница, калисол, който е на пазара вече четвърта година, и новият сорт стромболи, който е също с много висока устойчивост на полягане, но също така и с много добър комплекс от качествени показатели. Но когато говорим за качествена пшеница, най-високо качествената пшеница при нас е сорта Фуркали, която притежава възможността да натрупа над 14%, 14% и половина до 15%, даже над 15% протеин, над 34, 5, 6% глутен, с стойност на W над 320, над 350. Разбира се, този тип пшеница няма същия добивен потенциал, както имат басмати или солехио, но потенциал над 700-750 кг е напълно постижим от Фуркали, и за това, защото тя е много ранна пшеница. Много висок процент от протеиновите пшеници, качествените пшеници в България, са по-късни, среднокъсни или късни пшеници. А голямото достоинство на Фуркали е, че тя е много ранна и има възможност да освои високата пролетна влага и по този начин да натрупа наистина един много добър качествен и количествен потенциал и добив. При ечемика имаме два сорта ечемик, Егига и Фънки. Двата сорта ечемик са 6 редови, типични фуражни представители, като Гига е за последните вече 7 години винаги в топ 3 по добиви в България, а Фънки е дофичемик, втора година на пазара, който ще учи всеки един земеделец с поведението си на полето, защото той прилича повече на пшеница, отколкото на ечемик, докато не изкласи, когато се разбере, че това не е пшеница, а ечемик, и с потенциал над 800 кг от декар.
Защо е важно високите хлебопекарни качества? Смятате ли, че пазара се развива в насока на търсене на по-качествена пшеница? Ако изключим протеиновата пшеница, с която говорих в Уркани, за мен е важно пшеницата да се има съчетание на висок добив и високи хлебопекарни качества, защото ние станахме много голям производител на пшеница. България вече години наред произвежда над 5 милиона тона пшеница. Всички знаем, че нас ни трябват 1,5 милиона. И над 3 милиона тона трябва да се изнесат. А за да може земеделците да са по-гъвкави и да могат да имат по-голяма свобода на предлагане, те трябва да търсят както високия добив, това и доброто качество. Защото тогава имат възможност да реализират по-добре собствената си продукция. И другото нещо е, че България за това, защото е в по-сухата част на Европа, по-сухата част на Европа дава възможност за натрупване на по-голям качествен потенциал, на по-добри качествени показатели в пшеницата. И трябва да можем да излезем от руслото на фуражен производител и да преминем към по-качествен производител.